Тържественото честване на 143 години от създаването на първия градски съвет в Карлово и в страната започна с приемането от председателя на Народното събрание Цвета Караянчева на почетния строй и тържествения марш на представителните роти от 61-ва Стрямска механизирана бригада. Официалното честване продължи с водосвет и поднасяне на цветя на паметната плоча в църквата Свети Николай, където карловци учредяват своя местен парламент, само седмица след като градът и Стремската долина са освободени от турско робство. Венци в знак на признателност бяха поднесени пред паметната плоча на първият му председател Васил Карайванов. В лоето на общината Цвета Караянчева разгледа експозицията на историческия музей на ценни реликви от първия градски съвет, сред които е и печатът, с който са подпечатвали важните решения за устройството на Карлово, след което местния парламент почете бележитата годишнина по традиция и с тържествена сесия. Днес ние отново честваме 143 години от началото на местното самоуправление в нашия град, частицко на първи градски съвет след освобождение. Но корените на местното българско самоуправление се намират още пред освобожденска България. Особено характерни и отчетливо забележими са те в годините на реформи на Османската империя. Способността на българите да се организират около църквата, училището и управлението на стопанските дела е създала достатъчно предпоставки местното самоуправление, новата държава, да е добре познато и да не бъде такова предизвикателство пред народа, каквито са били другите институции, произтичащи от Търновската конституция. Възрожденската община проявява твърде разнородна активност. Събира данъци, разпределя приходи, създава и обгрижа училища и следи за развитието им чрез авторитета си и финансовата си власт. Грижи се за християнските храмове, регулира стопански и обществени отношения, проявява елементи на преддържавност или държавност преди държавата. Това е особено характерно за дейността на градските общини. Именно такава е била тази на град Карлово преди освобождението. За целия 19 век българските общини остават най-масовата, най-трайната и най-силна в обществено отношение колективна българска организация, при това законно призната и приета от тогавашното правителство. Чрез общините българите изявяват своите намерения, защитават своите интереси, прокарват своите искания. Постепенно по този начин се създава един подготвен в областта на административната култура и управлението елит, чието положение и авторитет е значителен в обществото. От поведението на общинските съветници до голяма степен зависи успехът или провалът на всяка общинска инициатива. Без да е многословно, дори и Христо Ботев има много ясно и категорично отношение към възрожденската институция общината. Той споделя убеждението си, че българският народ има свой особен живот, особен характер и особна физиономия, която го отличава като народ. Ботев дори свързва бъдещето му свободно развитие не с някои от формите на познатите държавни устройства, а с познатите на българите микроструктури, институции като общината, еснафа и други дружества. Дори поставя общината като край на най-горно стъпало в еволюцията на държавните форми. Но все пак ние трябва да знаем и имаме предвид неговите ярко заявени политически възгледи в областта на анархизма и на политическия радикализъм. Имайки този богат опит и традиции на българите в самоуправлението още преди освобождението, за прозорливия княз Черкасски и наследника му княз Дондуков Корсаков не е било особено трудна задача да установи българска гражданска власт в рамките на освободената територия. Днес се навършват 143 години от избора на този първи градски съвет и началото на общинското управление в Карлово след освобождението. Наистина е похвално, че честването на това събитие е една задължителна традиция в нашия град. Княз Черкасски е предпочитал да включва като ръководители, изпълнители в управлението представители на по-заможните слоеве от населението. Именно това предпочитание е довело до остър конфликт с местното население в Карлово и се е наложило да се избира повторно градски съвет. Прилагането на изборното начало в тази сфера на управлението е дало възможност и на бивши революционни дейци да се включат в съграждащата се държавна власт.
Така на 16 януари 1878 година, чрез тайно гласуване, е избран първият градски съвет в Карлово с председател Васил Караиванов, негов първи предпочет и съратник на Апостола преди освобождението. Мнозина от изследователите на епохата ще кажат, че той е първият изборен съвет в освободените български земи. Този съвет действа наистина като един комитет на спасението от едно трудно и военно време, когато войната не е свършила, а още няма изградена държавна власт. Подбалканския град още не е преживял раните от свирепата жестокост и погром през страшното. Такава тежка ситуация, избраните управници на града вземат бързи и решителни мерки, за да подобрят бедстващото положение на пострадалите си съграждани, за възстановяване на стопанския и обществения живот в града. Така веднага след освобождението Карлово се здобива с местно управление, положило началото на свободното българско управление и по-нататъчното стопанско оживление, което ще започне в нашия град и в околията по-късно на вечерята на Балканските войни. Но като форма на местно самоуправление и безспорните успехи, които има то, справяйки се с трудните задачи, условия, които е призвано да работи, дейността на местното самоуправление в Карлово е един малък принос в националната ни история. Затова, като наследници на тези първостроители на обществените управленски институции в освободения град и на тези общински съветници, които българската общност избираше да се грижат за обществените дела още преди освобождението, искам да ви пожелая през новата година отново да работим заедно, да се подкрепяте и да се подкрепяме взаимно във всички народно полезни инициативи, проекти, начинания, да работим отговорно и ползотворно в служба на този достоен град с изключително богата история и на нашата славна Стремска долина. На днешния ден, 16 януари, преди 143 години, в църквата Свети Николай, 35 карловци, които отговарят на определен образователен и имуществен ценз, избират със тайно гласуване, възможно по най-демократичния начин, първия градски съвет на град Карлово. Председател на градския съвет е Васил Караиванов, първи върховчет на Апостола на свободата и касиер на тайния революционен комитет в Карлово. На 8 януари 1878 година Карлово е освободено от войските на генерал Карцов. Само 8 дни по-късно карловци избират своята управа. Това говори за един огромен стремеж към свобода и независимост. Но това също е резултат на факта, че Карлово е имало нужда от управа и имало изключително много проблеми. Особено след събитията, след страшното. И наистина този първи градски съвет се справя с проблемите. Успява да въведе ред в града. Успява да въведе ред не само в Карлово, а и в 56-те селища, които тогава са част от Карловска околия. Тези паметни събития трябва да се помнят. Трябва да се съхраняват. Трябва да се пазят. Ние сме длъжни да ги съхраняваме и да ги предаваме на нито поколение. Но 2021 година нашата историческа памет трябва ли да я допълним с 165 години от рождението на генерал-лейтенант Кирил Ботев, брата на Христо Ботев. 160 години от рождението на генерал-лейтенант Петър Тантилов, създателя на практика на българската артилерия. 105 години от рождението на Джон Мочев. Карловица, огромния физик, авиоинженер,
Карловица, който участва в Американската космическа програма. Трябва да не забравяме и 145 години от рождението на един от видите карловски общественици, кмет на града ни, Васил Александров. Благодарение на неговите спомени ние знаем толкова много за историята на града ни от началото на 20 век. 145 години от създателя на българския балет Пешо Радоев. 140 години се навършват от рождението на Елена Снежина с над 300 роли в Народния театър. 135 години се навършват от рождението на Мария Василева, една от първите оперни певици и създателка на оперния театър в България. Тази година се навършват 90 години от почината на Георги Атанасов, маестро. Големия български композитор, диригент, капелмайстор и създател на духовия оркестър към 28-ми Стремски пехотен полк. Преди малко видяхте наследниците, чухте по-скоро наследниците на този оркестър. И 90 години от кончината на Марин Василев, автора на паметника на Васил Левски в града. Ще обърна внимание на два от символите на нашия град. Два паметника, които през годините всеки един българин ги свързва с Карлово. 1902 година се създава Общоградски комитет, който си поставя задачата в Карлово да бъде построен паметник на Апостола на свободата и на геройски, на известните по времето на страшното. Малко по-късно, същата година, е взето решение къде да бъде построен паметник. 1903 година, януари месец, в София се провежда комисия, по-скоро конкурс, за избор на проект. Не е одобрен проект, но няколко месеца по-късно в Карлово, в сградата на Женското дружество възпитание, е избран проекта на Васил Марин. На Марин Васил, прощавай. Същата година присъствието на княз Фердинанд е поставен основния камък и започва изграждането на паметника на Апостол. На практика паметника е завършен 1905 година, като официално е пред 1907 година. Средствата за изграждането на паметника, по-скоро и над 5 от средствата за изграждането на паметника, са отпуснати от 14-то обикновено народно събрание, а останалата по-голяма част е събрана с дарения от цялата страна. Повече от 100 години по-късно се създава в Карлово гражданско сдружение, което предлага да бъде изграден паметник на най-големите дарители в историята на Карлово и на цяла България, братята Евлогий и Христо Георгиев. 2008 година и 2012 година с две решения на Общински съвет Карлово е приета тази идея и е определено мястото за изграждане на паметника. 2013 година на 5 октомври този паметник е открит, като средствата за набиране на необходимите средства е създадена дарителска кампания с участието и като най-големи дарители Ротари клуб, град Карлово, община Карлово също се включва, но отново имаме дарения от цяла България.
За мен е много важно е как се събират средствата за изграждането на тези два символа на гърбеница. По-голямата част, а именно чрез дарения. За мен това е едно ясно доказателство, че карловци, карловската общественост, много ясно се дава сметка кой какви заслуги има за развитието на Карлово и на общината. В случая, в пълна сила, звучи за мен библейската максима. По делата ще ги познаеш. Но обръщайки се към миналото, не бива да забравяме настоящето и да не мислим за бъдещето. През 2021 година, уважаеми колеги, ни предстои приемането на два стратегически документа. Общия устройствен план на община Карлово и плана за интегрирано развитие на общината. Това са два документа, които смея да твърдя, че в близките 10 години ще определя посоката на развитие на нашата община. Уважаеми колеги, уважаеми гости. В началото на годината сигурно всеки един от вас се е направил някакви планове. Пожелавам да ви се сбъднат. Пожелавам да сте живи и здрави. Пожелавам ви да имате куража да претворите вашите мечти в дела. Бъдете живи и здрави, пожелавам благоденствие и просперитет на всички жители на община Карлово. Благодаря ви. Процесът на изграждане на модерната българска държава, паралелно с този процес, винаги е вървял един друг процес, който винаги е бил част от българската държавност, независимо къде, на каква територия се намира България. А това е изграждането на българската армия. От 1903 година на територията на нашата община е разположен 28-ми Стремски пехотен полк. Всички ние знаем за тяхното участие в войните за национално обединение. Независимо от различните трансформации през годините, винаги на територията на общината е имало бойно подразделение на българската. В момента на територията на община Карлово е разположена по-голямата част от 61-ва Стрямска механизирана бригада, която е най-голямото подразделение на българските сухопътни войски и е наследник на бойните традиции на 28-ми Стрямски пехотен полк. Винаги представителите на армията са били много активни в обществения живот на нашия град. Смея да твърдя, че комуникацията и сътрудничеството между гарнизона в града и местната власт са били винаги на едно изключително ниво. Включително и в днешния ден. Позволете ми от мое име, името на командването на бригадата и най-вече от личния състав да ви поздравя по случай 143-та годишна на Общински съвет Карлово и да ви пожелая здраве и успех през новата година. В днешния ден отново се напомняме защо Карлово е градът на Левски. Не защото Левски е роден в него, а защото носи духът на Левски и Левски е част от този град, в който той е възпитан, неговите идеи са се възродили и е станал националния ни герой.
Защо го казвам това? Защото е показателно, че неговата идея за чиста и свята република е започнала 8 дни след освобождението именно в Карлово. Идеята за демокрацията в България, 8 дни след освобождението на страната, възниква с тайното гласуване, избирането на Общинския съвет и добруването, цел добруването на гражданите на цялата община. Основите, от които тръгва идеята за чиста и свята република, разбира се, в царството, но в днешни дни вече реалност. Тоест, духът е бил на място. Левски е водил, но тези, които са го следвали, са изпълнили завета му и продължавате вие да го изпълнявате, за което ви благодаря. Благодаря ви не само като командир на 61-та странска бенефицирана бригада, но благодаря ви като гражданин и като гражданин на общината, в която вече съм вече гражданин с постоянен адрес повече от 20 години. Благодаря ви от името на моите подчинени, които от над 3000 души, 2000 са жители на община Карлово. Пожелавам ви Бог да е с вас, съвестта да ви води и мисълта за добруването на карловските граждани и обещанието, че както винаги е било, карловския гарнизон ще бъде винаги с вас и с карловските граждани. Успех и на добър час! Благодаря, госпожо председател на Народното събрание. Това да кажа приятел на Карлово, защото днес с госпожа Караянчева, когато тръгнахме по улица Стамбулийски към центъра, се спомнихме за първото идване в Карлово, което беше веднага след нейното избиране за председател на Народното събрание. Тези неща се помнят. Уважаем господин председател, уважаем господин генерал, скъпи народни представители, съветници, граждани, карловци сме хора, казано със съзнанието, че не съм роден в Карлово, но вече толкова карловец станах, че не знам, така го чувствам. Говоря свободно, в смисъл без да съм подготвил специална реч, но когато си в събитията, не е нужно да правиш това. Така мисля аз. Тази зала е свещена за карловското самоуправление в най-много време. Тук се вземат най-важните решения, тук са дебатите. И тук кметовете сме свикнали да говорим по-кратко, за да говорят повече общински съветници и председатели най-вече. Днешният ден е ден на почет и поклонение пред паметта на тези наши съграждани, които направиха възможно Карлово да бъде първият град в България с избран, демократично избран градски съвет, който започва веднага работа. А работа е имало много, защото да не забравяме, че Карлово преживява страшното и над 800 карловци и то най-будните, предимно мъже, мъжко население е избивано тогава от Башибозука и от ордите, които идват от Пловдив след първото освобождение на Карлота. Нашите предци, тогавашните съветници, тогавашният кмет господин Крайванов имал много работа да свърши. И те се е свършили достойно. Днешният ден е ден за нас и за всички карловци, ден на гордост. Защото малко са градовете в България, в които всяка календарна година идват първите държавници на България. Председател на Народното събрание, министър-председател, президент, народни представители. Така че това в немалка степен, може би в голяма степен се дължи на онези карловци, които са се събрали преди 143 години и са избрали първия градски съвет. Но днешният ден за нас, така го чувствам, е и ден за оценка, и то най-вече за самооценка. В такива дни ние се замисляме къде стоим ние, аз като кмет, председателя, вие като общински съветници, гражданите като граждани на този град. Защото Карлово, освен с великия, най-великия революционер, е познат и в България, извън пределите на България, с най-големите дарители, братите Елови и Христо Георгиеви. И в ден като днешния, ми се ще да си помислим какво ние, не като пари, който има желание и възможност, естествено и като финанс, но като дух, като енергия, като мисъл, какво ще допринесем за нашия град и за нашата община и какво сме допринесли за нейното развитие до момента.
С тази мисъл искам да се обърна към вас, нека тя да не спохожда и онези визни, които не са големи, някои ще го нарекат моралния кантар, аз го наричам визни, които мислено си ги носим някъде в джоба или в ума, да се поставим на тях нашия принос за развитието на града и на общината. И нека тази визна, на която е нашия принос, да тежи все повече. Пожелавам ви го това, защото ви познавам, знам, че сте хора, които мислите за града, боли ви за града и за общината, за България. Бъдете здрави, успешна година, да бъде вечна паметта на нашите предци, които положиха началото на местното самоуправление в Карловската долина. Днес честваме една важна за цялата ни страна годишнина. Годишнината от учредяването на първия градски съвет в свободна България. На днешния ден, преди 143 години, тук, в една от люлките на българското възраждане, започва изграждането на местното самоуправление, на местната власт, която винаги е била и ще бъде най-близо до стремежите и болките на гражданите. Още с първите си стъпки, новия съвет доказва, че се води от идеите на възраждането и национално-освободителното движение. Взимат се мерки за възстановяване на стопанския живот. Раздава се с купони жито на най-бедните. Разширява се и се укрепва обществената собственост. Предприемат се мерки за поддържане чистотата на града. Вземат се решения да се открие и поддържа болница, да се организира полиция. Още в дните на свободата членовете на съвета посвещават силите си на това да окажат подкрепа на вдовиците и сираците, оцелели по времето на планетата през лятото на 1877 година в Карлово. Тези храбри и прозорливи мъже, много от които са участници в борбите за освобождение, са знаели, че от тях се очаква да лекуват раните от войната, но заедно с това, без да губят време, да планират и организират бъдещото развитие на града в условията на собствената държава. Затова и потомците са ги запомнили с благодарност. Затова името на първия председател на първия градски съвет у нас, Васил Карайванов, завинаги ще остане в златните страници на историята ни, наред с останалите строители на съвременна България. Да бъдеш наследник на тези светли имена и възрожденски личности е гордост, но и огромна отговорност за днешните управници на Карлово. Вашите съграждани са ви изпратили с гласовете си в местния парламент, защото вярват, че ще работите, за да подобрите средата и качеството на живот. Да осигурите устойчивото развитие на това прекрасно кътче от родината ни, което те имат щастието да наричат свой дом. Преди почти година вече на плещите ви легна още една огромна отговорност. Пандемията промени навиците ни, приоритетите ни, начина ни на общуване, целия ни живот. Всички решения, ограничения и изисквания, които бяха въвеждани на национално ниво, на практика бяха реализирани от местните власти. Това изпитание за пореден път доказа, че съвместната работа на централните, регионалните и местните институции е условие, без което обществото не може да функционира нормално. През целия си мандат на 44-то Народно събрание не спря да поддържа диалога с Националното сдружение на общините в България за пълноценно взаимодействие между местната и законодателната власт. Сключеното помежду ни споразумение за сътрудничество помага дневния ред на обществото и на обществените по-активно да присъстват, на общините по-активно да присъстват в законодателния процес. Надявам се доброто взаимодействие, както с сдружението, така и с кметовете и общинските съветници да продължи и в следващия парламент. Защото това е важна крачка към гарантиране на благополучието и просперитета на страната. Скъпи приятели,
Нека да си пожелаем да бъдем здрави, нека тази година да бъде по-спокойна от миналата и нека заедно, ръка за ръка да вървим напред, за да преборим пандемията и да можем след няколко месеца тук в тази зала да бъдем отново заедно, но вече без маски. Честит празник и на добра част!